Какво става, хора? Аз съм Дел Минков. Днес ще играем Майнкрафт. Bed Wars. Какво ще сложа така, така, така и готово. Добре. Но това мап го обичам много. То ми е нещо като на късмет. Днес съм решил да снимаме на Egg на Bed Wars, обърках се, хора. И се съжалявам. Не трябва ли аз сме 4 по принцип? Ей, стига, взима ли то Сайрън, бе? Дайте и на баца Дени 2. Трябват ми само двечки. Вече имам меч. Имам броня. Бе, тук са, мой си е. Отивай при ония генерейшн. Тъвно ще да го взема, ама той го взе, така че... Добре, ние какви сме? Ред. Ред сме, да. Супер. Бейте си взема кирка. Аз пак. Къде отивам, бе? Едни обувки си взема, бе. Аз нямам обувки, нали? Добре. Важната моя кирка. Всъщност аз сега ще събера айрон да поне се 4 айрон да обградим леглото, не? Ние ще го градим с ендстоун, от който трудно се чупи. И лесно се чупи, но така да века. И около него пак е така сандстоун. Добре, аз ще мисля тъпо. Храна нямам, храна. Дай така. Ние с тези играчи тук се развиваме много, много добре. Те ще го... Те ще се оперят сега. Аз съм скит, хора. Чайте. Така около него. Пукти. Пукти, колкото да... И за ти от... Кой? Махни се, бе! Гледай го тос! Казвам ти само да те намеря. Е тука. От тази страна най-много. Така около леглото малко. За сега всички имат легло. Чай са. Майче около 5 минути записвам. Я само мога ли да колко записвам? Gold Generation. Сега мисля се метам като некъв. Като там. Ела тук ще смачкам. Аз то мога да го стигна. Не! Мое голта! Нямаше шанс как да не го фана.
Просто нямаше шанс. Дай голта да си взема запалка. Голд. Голд, бе. Майко, много зле. Първо една стълбичка ми направих. What the? Четиринайсет минути. Би дано да оцелем до тогава. Не! Защо ме вътъркаше към вас? Не! Не! Не падай, не падай, не падай, не падай! Паднах и умрех. Ох, поне оранжевите са... поне грина са рип. Рип легло, значи само да пребим грина. И те са мъртви, май. Добре. Приятелко, аз взимам само една китка. И тръгвам на пътешествие, защото трябва да ги цепате, я. За какво ми е такова, бе? Да, една китка си вземам, бе. Кирчок. Си взема една броня и броня. Взимам малко храна. Те оранжевите са си покрили добре леглото. Така че май трудно ще успея да проникна. Трябва да проникна някъде отстрани. Освен да събера два стака, сам стълни да направя някакъв път на някъде. Даже. Някой ме е бил тук явно. What the fuck? Нямаме легло ли, бе? Shit! Аз казах пък и една игра. И аз казах... Не съм казала една игра, ама в принцип една игра на епизод е добре. Колко бро, бе? Кога, бе, аз докато си купувам само някой чуп леглото? Аз не гледам всъщност кой има легло. Хо, те всичките са пълни, те докато пуснат някоя игра, то ще